Часът е 10, 10 и нещо. И още не отворил горили очи. Звона на Боби и излизам от къщи. Вяда ме вяда, изтрепе тържата. Поръчвам на пете и проклинам съдбата. Какво му направи, бе на господа с Боби. Да на изтока от рая, нас ти зарови. А някой бачка до няколко часа. Направиха пари какво от това. И богатите понякога плачат. А то сте шли огредите ли кучия, кучия къс. Да. Вечността, във вечността. Рари, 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 там. Рари, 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 ние с Боби двамата пием кафе.